Темата е психология на рай или психология на абсолюта. Раят като екзистенциален психоархетип. Загубеният рай. Човекът, подобно паднал ангел, в естеството си, проявленията си, дори навиците си. Такъв сякаш идва от един съвършен свят. Това, разбира се, не означава, че самият той е съвършен. Ражда се с чувство за вечност, с навик за съвършенство, а живее и процедира несъвършено в една несъвършена среда. Той дори може и да не се стреми към съвършенство, но със сигурност иска да консумира съвършенство, да бъде неограничен потребител на съвършенство и вечност. Тук личността е просто един от видовете и проявленията на съвършенството. Проблемът е в това, че човек живее с несъвършено естество, в несъвършен свят, но с нагласата и навика за всеобхватно и безгранично съвършенство, сиреч абсолют. Предвид естеството на съвършенството, уточненията могат да отпаднат. Този дуализъм на съществуване, естество и нагласа се коренят всички психични конфликти, чието нетретиране, натрупване и задълбочаване води до психични заболявания и травми, проблеми на психичното. Тоест, нашата основна цел, нашата основна теза е тази, че причинител на всички психични проблеми, конфликти, напрежения и травми е сблъсъка на човека с неговата несъвършена обкръжаваща среда. Това е, което бихме искали така да привнесем като един концепт и като една тема за последващо обсъждане към всички тези, които проявят някакъв интерес. Основните елементи на конфликтните зони могат да бъдат лесно открити в естеството и естеството на съществуване на човека. За човека е естествено да съществува. Екзистенциален факт. Естествено да съществува по определен начин и да съществува в този определен начин съвършено и да съществува в този определен начин безкрайно. Това е. Никой от нас не иска да умре. Като един от аспектите на съвършението. Тоест, нашето безкрайно съществуване всъщност е един от аспектите на съвършението. Един от най-големите психически конфликти, за които пишат всички класически автори по темата, е смъртта. Тоест, тя е факт непреодолим и факт, с който ние не можем да се примирим. Това е една от най-висшите форми на насилие върху психичното. Това е антагонистът на съществуването в самата му основа и с всички негови функции. Ние живеем, но някъде там стои предупреждението, предварителната информация, че този процес, добър или лош, ще приключи. Неизбежно. Дори само по себе си това вече е достатъчно при сравними други условия живота ви да е прекрасен, само по себе си това е достатъчно да предизвика тежки психически, личностни, вътрешни противоречия. Център на конфликта е азът. Говорим за индивидуалното желание и реално. Индивидуалното желание е съвършено за индивида. Говорим за индивидуалистичен критерий за съвършенство, не за обективен такъв. Индивидуалното реално е несъвършено за индивида. Това е в конфликта. Тази разлика се коренят непреодолими за индивида конфликти, а именно индивидуалното желание и индивидуалното реално. Тоест, повтарям, защото може би, така както си моят подноса не се разбира. Желанието е съвършено, малко е конспектирана темата, реалното е несъвършено. Тоест, възниква конфликт между желано и реално. Този конфликт е непреодолим. И тогава говорим за комплекси. Знаете, комплексите основно се коренят върху непреодолима разлика между желано и действително. В тази разлика се коренят непреодолими за индивида конфликти, а именно негарантираност на съществуването. Това е един от основните екзистенциални житейски конфликти. Когато идвате на бял свят, ви засипват с лавина от информация, че вашето съществуване е негарантирано. Средата е агресивна.
Може да ви се случи всичко. То може да не ви убие, но може да ви създаде временни или по-дълготрайни неприятности. Ако останете без работа, няма да има какво да ядете, ако няма какво да ядете, ще се разболеете, няма кой да ви лекува, нали? Знаете този цикъл на песимизъм. Цялата тази информация се струпва върху вас непосредствено след раждането. Това е първия житейски опит, който вие малко или много получавате за информацията на околната среда. Проблемът е в това, че вие не го очаквате. Това е крайно неприсъщо и неестествено за нас. Ние се раждаме с естеството за съвършено съществуване. Изведнъж започва да ни информира, че нашето съществуване е негарантирано, че нашата стойност не е абсолютна, че всичко е относително и че може да се случи какво ли не. Това е разновидност на смъртта. Просто ви информира, че докато тя се случи, ще се натъкнете на междинни, подобни проблеми и затруднения. Защото всички тези несъвършени елементи са просто вид смърт. Не само екзистенциалната смърт, нали? Ако аз кажа, не искам да съществуваш, не искам да те видя, то всъщност аз убивам този човек в сърцето си. Така че нещата са общо взето доста подобни. Загуба на сигурност. Индивидът губи сигурност, гарантираността на своето съществуване. Видове такива загуби. Импресивни въздействащи. Непреодолими нежелани въздействия. Непреодолими агресивни проявления и заплахи. Проявленията раждат заплахи. Заплахите са дори по-непоносими от проявленията. Когато вие видите първата възможна заплаха срещу себе си, вие си създавате принцип на заплахата. Вие сте наясно, че от тук нататък няма гарантирана защита срещу подобни заплахи. И затова човечеството в огромната част от времето и своя ресурс прави едно единствено нещо – да се подсигури срещу заплахи. Ако целият този ресурс и насилие, както каза дамата, ако целият този ресурс се освободи за естествена, креативна, човешка, творческа дейност и съществуване, ще получим един невероятен резултат. Зато и заплахите са дори по-непоносими от самите проявления. Например, някога може да ви ухапе куче, но от тук нататък вие винаги, може би през целия си живот, ще се боите от ухапване на куче. Защо? Защото самия факт е непреодолим. Тоест, нашето естество няма как да асимилира такъв вид агресия естествено. От тук нататък ние винаги имаме един много силен сигнал. Куче. Нали? Whatever, може да са всякакви други неща. Да, само един тривиален пример. Индивидът е загубил сигурност за своето физическо оцеляване. Това са подвидите. Индивидът е загубил сигурност за своето темпорално оцеляване. Тоест, в една точка на времето някъде в бъдещето, аз вече няма да съществувам. Индивидът е загубил сигурност за своето икономическо оцеляване. Индивидът е загубил сигурност за своето социално оцеляване. Виждате, че тези загуби покриват видовете свобода, точно за икономическа, социална, екзистенциална, финансова свобода и темпорална свобода, т.е. да съществува, така да се каже, вечно. Индивидът осъзнава, че не е вечен и неуязвим. Това са двата основни аспекта. Ние не сме вечни и сме уязвими. Това е непоносимо. Да, това е просто непоносимо. И от тук възникват всички останали проблеми. Който каже, че е готов да умре, има проблем с екзистенцията, с съществуването си, защото неговия механизъм е точно обратно мотивиран и устроен. Това е. Този факт, осъзнаването, че не сме вечни и неуязвими, този факт се превръща в източник на непреодолим психичен конфликт. Този непреодолим психичен конфликт е източник на психични напрежения. Тук вече разглеждаме механиката. Натрупването на психични напрежения води до пробукване на психичния апарат. Психичният апарат има определен толеранс за психични напрежения.
Тоест няма веднага нещо да се случи, няма веднага нещо да избие на повърхността. Но този толеранс има своя капацитет на носимост. И вие можете да понесете определен обем психично напрежение. От тук нататък се губи равновесието, балансът се нарушава и психичният апарат се пропуква. Какво следва? Създава се ново ниво на равновесие, нов модел на равновесие, но на друго ниво. Тоест от тук нататък това е равновесие на по-високо енергийно ниво. Вашият психичен апарат започва да черпи личностен психичен ресурс, за да се балансира отново. След като се е пропукал, след като неговите функции са били деструктурирани частично от натрупаното психично напрежение поради непоносимостта на екзистенциалните факти на живота, а именно, че не сме вечни и не сме уязвими. Теорията се превръща в практика, когато ние получаваме обективни житейски доказателства за това. Т.е. когато бъдем атакувани от проявленията на несъвършената и агресивна наша среда. Примерно с кучето, това, че някой ден ще умрем и милиони други такива примери. Тези пропуквания наблюдаваме като проявени проблеми на психичното или психични патологии, заболявания. Отново това е основната ни теза, че всички проблеми на психичното всъщност са продукт на натрупване на такива психични деструктивни напрежения между желаното и действителното в нашето съществуване. Самият факт, че ние желаем съвършено съществуване, но живеем в несъвършена среда. Всеки опит да се лекуват симптомите на тези проявления, вместо причинителите, а именно непреодолимият конфликт между съвършено желание и несъвършено реално естество и съществуване, ще водят до неуспех. Това е политиката, която ви извеждам. С колегата трябва да сме спорили по този въпрос. Той знае. Това е. Значи, твърдят доста генерални и доста простички. Но те създават един модел. Не съм чул за такъв модел. Вече професионалистите и колегите в сектора ще кажат има ли стойност, няма ли стойност, за какво е делеч, но те създават един доста простичък модел на разбиране на целия кръг от психична симптоматика и патология до тук. Експресивни проблеми на изразяването. Непреодолими невъзможности за себе процедиране за обикалящата среда. Индивидът се чувства нехармоничен и невсемогъщ. Това също е сериозен проблем. Тук може да се извади терминологията. Не сме вечни, не сме неуязвими, не сме всемогъщи. Нали? Ще видите всичко това образува една онтологична матрица, която по-късно може да се работи по анализа и да се изведат допълнителни импликации, съответно изводи, политики и терапии, което е целта на цялото това занятие. Но като цяло това са основните стейкхолдери. Индивидът не е всемогъщ. Индивидът се чувства неспособен, нему са неподвластни обстоятелства и процеси, витални за неговото съществуване, обстоятелства и процеси. Индивидът се чувства неадекватен, нехармоничен на своята желана среда. Проблемите са по естество. Тук видите разлика, че дори индивидът да харесва определена среда, той не винаги има достъп или адекватност към тази среда. Отделно на това, че средата е неадекватна на самия индивид. Да дори да си намерите някаква среда, може да се окаже, че вие сте неприет в тази среда, неоценен и така нататък. Нали, тук разглеждаме двупосочната динамика на този процес индивид и среда. Проблемите са по естество нехармоничен и по процедура не всемогъщ и способен. Давам някои примери: грозен, слаб, неук, беден, черен, бял, жълт, рок, непривилегирован и прочее. Има хиляди фактори по нашето естество, по факта на нашето раждане. Например, ние сме се родили мъж или жена, бял или черен,
някои са се родили аристокрация, някои се родил цар, някои се родил беден. Всички тези неща са фактори в нашето съществуване, които препятстват нашето естествено, непосредствено, съвършено себепроцедиране. Основни предизвикващи психични напрежения са несигурност, насилие, недостатъчност. Тук искам да отделя насилието като един от основните фактори. Основният психичен антагонист е насилието. Тоест всичко останало горе-долу може да бъде управлено. Но когато срещу вас се окаже насилие, това по процедура е непреодолимо. Като много от тези фактори, които изборявам, са прикрити видове на насилие. Така, несигурност, насилие, недостатъчност, безпомощност, която се изразява в неуправляемост, непреодолимост. Последното е особено ярко изразен източник на фрустрация, неуправляемост и непреодолимост. Един от основните източници на фрустрация е когато светът не се случва така, както ние желаем. Това е убийство. Например, майка губи своето дете във война или в пътен инцидент. Тя не желае това, но нейното желание по никакъв начин не е взето предвид. Тоест тя няма влияние върху това, което се случва. Нещо изключително ценно от него. Това, разбира се, е вид насилие, но от друга страна това е неуправляемост и в този момент на майката може би, давам такива гранични примери, за да е ясно, на майката може би и се иска да е всемогъща. Но тя така че неслучването на света според нашите очаквания и желания е един от основните източници на фрустрация и фрустрационни комплекси. Следват психични напрежения и адаптивни процеси, които винаги са компромис между желаното и действителното. Индивидът така или иначе се адаптира в тази несъвършена среда. А цената на тази адаптация е травми, които индивидът носи и поема, загуби на своето психично, които реализира. В крайна сметка, след целият този процес, психичният апарат е разбит. От него остават остатъци. Големи, малки, без значение. Психичният апарат е разбит, психичният апарат е уязвен, наранен, има своите белези, има своите травми и той остава да оцелява, да съществува въпреки всичко, което няма общо със свободното, непосредствено и съвършено съществуване и себепроцедиране. Просто психичният апарат оцелява. Нищо повече. Той е в режим на оцеляване, не в режим на свободно, съвършено, непосредствено себеизразяване и може би себеразвитие. Защото какво себеразвитие свободно би могло да има, ако няма свободно себепроцедиране. Уточнение за средата. Освен външната среда, човекът като среда за себе си, доколкото човекът различава себе си, свои състави, аспекти, същностни свойства като среда, доколкото тази среда е протагонистична или антагонистична, доколко по-силен е антагонизма и протагонизма на себе средата. Това идва с простички думи, да кажа, че ние също сме среда за самите себе си и че такова насилие и несъвършенство може да проистече срещу нас от самите нас, разбира се. Най-доброто възможно, какво целим? Целим състояние, това вече са оценките и интенциите за приложение на този модел. Целим състояние на непрекъснато и непрекъснато нарастващо щастие. Тази дефиниция определя едно състояние на непрекъсвано щастие, което не просто е непрекъсвано във времето, а то е непрекъсвано и в градиране на своето качество. Тоест, ако ви оставим непрекъснато щастливи на едно ниво, в един момент може и няма да бъдете щастливи. Например, ако ви купим хубава къща с двор, там кученце, котенце, розови храсти, а преди това сте били в Бухенвалд
ви храним добре и почти нищо не ви липсва, след 5-6 години вие ще мислите за нещо повече и ако то не ви бъде дадено, няма да бъдете щастлив. И тази невъзможност за градиране на щастието всъщност ще се окаже агресия срещу вашия идеал за свободност или процедиране. Това е така, защото човекът е практически безкрайен в своето естество и процедиране. Като един елементарен пример на безкрайност мога да кажа, да дам такъв пример, малко груб. Например, човек е безкрайно алчен. Няма граница за човешката алчност. Сега, някой ще каже, това е лошо или добро. Не, няма такъв критерий. Хубаво е човекът да е алчен, защото, нали, тук вече ме разбирате в по-високи нива на абстракция, защото нашия живот е консумация. Ние консумираме и ако в един момент ние се откажем да консумираме, ще се превърнем в кататоници, които седят в количките и гледат в празно пространство. Консумацията е една от основните функции на нашите базови жизнени мотиви. Ние също така и произвеждаме консумирайки. И нашата консумация също е изключително ценен вид производство. Например, посетителят в галерията, който гледа картината, консумира картината, но в този процес консумира творчески акт на Твореца. Но в този процес той пресъздава картината и се получава последващ творчески акт. Тоест, зрителят е съавтор, сътворец на Твореца. И тези нива на консумация се размножават и мултиплицират в геометрична прогресия, защото всяко едно влияе на всяко друго и всички общи помежду си в един и същи момент. И така се получава едно ескалиращо геометрично нарастване на разнообразие, което, ако е хармонично, всъщност за мен е и смисъла на човешкия живот. Да, именно за това щастието трябва да е градиращо, защото нашето вътрешно естество е практически безкрайно в различни свои проявления. Принципи за третиране, терапевтични практики. Работи се при пълно ненасилие и свобода на личността, което се изразява в ненакърнимост на волята. Волята е този специфичен момент, в който се реализира свободата на личността. Каквото и да правите в своята терапевтична практика по този модел, вие не може да насилвате личността по какъвто и да е. Никакъв елемент на насилие не може да съществува във вашите подходи. Така че тук ви се оставя много малко инструментариум за въздействие. Наистина много малко. И тук е предизвикателството да се развият такива подходи и техники, които доброволно да помогнат адаптирането на личността. В много случаи това ще е невъзможно. И другия принцип е, че не можем да дадем на човека това, което той не желава. Можем да му отнемем желаното, но не можем да му даваме това, което той не желая. Ако той не обича аспержи, не можем да го тъпчем с пръчи. Те може да са много полезни, много вкусни, много скъпи, много изискани, но той просто не ги иска. И нашите средства за въздействие са ограничени. Това е много интересно, ако някога ви се наложи да изготвяте терапевтични практики, ще видите колко безпомощни сте да работите, ако по някакъв начин не манипулирате волята на субекта, на пациента. Не че имам огромна терапевтична практика, нали? Но съм наблюдавал такива процеси и то е ясно и лесно да се изведе. Голяма част от терапевтичните практики или са според мен, или засягат повърхностните симптоми, или се опитват да манипулират субекта. И двете в нашия модел са неприложими. Работи се за обединение на индивида и средата. Това са основните елементи в динамиката на процеса. Да се върне средата към личността, т.е. средата да стане личностно адекватна.
Сега, това звучи така простичко, но я си представете да създадем среда адекватна за няколко, съвършено адекватна, без компромиси, за няколко милиарда личности. Ще се наложи сериозен редизайн на обществото. И някои от тези концепции могат да бъдат инструменти на един такъв редизайн, когато един ден се наложи. Средата да стане отново личностно присъща, без насилие и при отчет на това огромно разнообразие от личности, които имаме. Тук методиките са ясни, трябва да се направи скрининг на това разнообразие, обобщение, адаптации и така нататък. Няма да навлизаме, модела е в първичен вариант, но общо взето това са концептите и насоките. Индивидът да се хармонизира със средата. Това е, по мое мнение, скромно, това, което човечеството има като опит и история до сега. До сега почти винаги сме опитвали да направим индивида хармоничен със средата. Това е една възможна посока, но когато поставим това изискване за абсолютно ненасилие, както виждате, се лишаваме от доста голям кръг инструменти за въздействие. Тук трябва да се изработят, както споменах, съвсем нови терапевтични практики и подходи. При пълно спазване на принципа за ненасилие, индивида да се хармонизира със средата, при пълно спазване на принципа на ненасилие. Тук този обратен подход е даден за изчерпателност. И той всъщност в този контекст е едно от най-големите предизвикателства на модела. Общо взето не можете да дадете на някого нещо, което не желая, което му е ненужно, чуждо, нежелано и това да го направи щастлив. Подобен акт на даване е безсмислен. Подобно двустранно или поне едностранно хармонизиране на средата към личността наричаме присъщност. Тоест работим с термина присъщност за това, което ненасилствено и естествено е присъщо на индивида. Разглеждаме два особено мощни модела на присъщност като изходна база за формиране на терапевтични модели и подходи при корекция на случаи на неприсъщност. Присъщност модели. Първи модел. Децата. Децата в почти всяка, често непоносима за възрастните среда, имат своето щастливо детство, проявявайки следствия от всички или повечето протагонистични фактори. Т.е. те са щастливи въпреки всичко. Това твърдение, разбира се, условно, но вие знаете в какъв огромен толеранс на своето процедиране децата имат потенциал за щастие. Например, децата израснали по време на войната. Те отново някак си намират възможност да имат своето щастие и дори тези щастливи детски години може да останат хубав спомен за тях, заедно с шума на бомбардиращите самолети. Факт. Едно анализиране на този феномен ще спомогне индивидът да бъде въоръжен с адаптивни практики и методи и практики, които да използва в своя полза, по свое усмотрение. Свободно влюбените. Това е втория модел след децата. Взаимно влюбени и безпрепятствено реализиращи своята любов. Не говорим там за Ромео и Жулиета, които въздишат през цялото време един по друг и се самоубиват по недоразумение, общо взето много романтично, почти по едно на същото време. Говорим за влюбените. Те също, това е вторият такъв модел, който съм открил в човешкото съществуване, са много подобни с този огромен потенциал за щастие в почти всякаква заобикаляща среда. Знаете, че влюбените се изолират от средата, излизат от условностите на средата, те могат и в колибка да живеят, само да са заедно. Настъпва една съвсем друга мотивация, една съвсем друга личностна присъщност, т.е. присъщността се трансформира към състоянието и обекта на тяхната любов и от тук нататък за тях е нужно малко, за да бъдат щастливи, да бъдат субекта на своята любов. Децата и влюбените са щастливи въпреки всичко. Втория модел, влюбените, е далеч по-слаб и условен, т.е. децата водят някакво степени на това. Може
би, защото от тях е заложена една безусловна жизненост, но това е тема на други разсъждения. Модел и третия модел за свободно проактивно процедиране и играта. И то тази игра на децата. Свеждане на всички видове личностна активност от този модел. Това е един много лесен хак, шорткът, който може да опитаме да реализираме като първичен модел на терапевтични организационни практики. Играта е спонтанна, присъща, естествена, непосредствена и не нарушава в общи линии, поне както и при децата, да не абсолютизираме. Разбира се, волята на участниците, т.е. тя е доброволно за всичко друго. Вие сте проактивни в нея. Както ще видим, проактивността е изключително важен концепт. Предизвикването на щастие не следва да е терапевтична самоцел, а естествено следствие от корекции на неприсъщност. Тоест, целта е ние да постигнем присъщо, лично, индивидуално щастие. Политики. Имаме тук няколко политики, въпреки ранната форма на модела. Ресурсни и социални аспекти на индивидуалното съвършение и неговите проявления. Индивидуализъм. Всеобхватност на индивидуализма. Всеобемащо, безграничното разнообразие на индивидуалното. Това е, което говорихме, че трябва да имаме предвид, когато изобщо изготвяме някакви политики. Всеобемащо, безграничните потребности на индивидуалното. Тоест тук капаната, че ще ни трябва един почти неограничен ресурс. И нямаме право на грешки, защото всяка организационна грешка ще избие в увеличаване на ресурса, ще избие в неефективност. И ние трябва да видим какви загуби на ресурси имаме в момента, чието реорганизиране би могло да ни даде без допълнителен ресурс тези резултати, които търсим. Уверявам ви, ние имаме огромни организационни, обществени загуби на ресурс. Огромни. Следвайки един подобен концепт, можем да реорганизираме обществото така, че да се спести огромен уест, огромно разхищение. И след това вече да мислим за допълнителни технологични ресурси. Да има храна за всички, нали? Вода за всички, топло за всички, т.е. да мислим за някакви технологии, за неограничена обезпеченост, сигурност и така нататък. Но обществото дори на този етап има огромен потенциал за възстановяване на ресурс от това, което пиле днес. Управление на обществените загуби на ефективност, това за което говорих. Управление на загубите в обществения административен модел. Това е, което ще реформираме интелектуално. Индивидуализация на социалното и социализация на индивидуалното. Това са двете посоки на концепта. Като индивидуализацията на социалното е водещата роля. Т.е. групата ще се адаптира към всеки свой индивид. По-скоро, отколкото индивида към групата. Това е леко спекулация, но това произлиза от принципа на ненасилие и от факта, че индивида е водещата обществена единица, обществото е функция на индивида. Принцип на максимално непосредствено присъщо въвличане. Формиране на доброволни, може би творчески групи, на максимално въвличане. Модел отношение, водещи до непринудена, естествено присъща интеракция. Себепроцедиране, себеизразяване, себеекспресия. Увереност в безопасността. Например, никой се бои от малки котета, но дори любителите на кучета се боят от голямо зло куче. Замислили ли сте се върху какво се гради вашето безрезервно отношение понякога? Бебета, котета, малки, сладки, пухкави същества. Те не могат да ви навредят. От тук нататък вие имате всички отворени врати да ги обичате, ако искате. Но голямото куче, този, който може да навреди, винаги нашия психичен механизъм има едно на. Така че, виждате, това проникване на агресията и насилието е във всички слоеве, се е пропило във всички слоеве проявления на процеса на себепроцедиране. Талантите като суперформа на себепроцедиране, чрез себеидентифициране с таланта. Това е една от малкото уютни зони, в които ние
свободно се процедираме себе си, ако имаме талант. Там не могат да ги спрат. Тогава ние изоставяме всички останали зони, в които не сме толкова ефективни и се идентифицираме с онова състояние на супер самопроцедиране, където сякаш всички ограничения са отпаднали и се самоидентифицираме с нашето свободно самопроцедиране в таланта. Помислете колко привличаща и магнетична е аурата на таланта. Певецът не може да откаже да пее, ако го спрат да пее, ще умре. Говорим за истински талант. Художникът не може да престане да рисува, т.е. в един момент до такава степен личността се трансформира в това самопроцедиране, че то става равносилно на стойността на нейния собствен живот. Себеидентифициране с безпрепятственото самопроцедиране. Добрият певец не може да не пее, това е неговото призвание, състояние на суперпроцедиране, водещо до щастие. Талантите също така са мощен източник на щастие. Изграждане на нов възможен обществен модел, гарантиращ мащаба на взаимна присъщност, т.е. да хармонизираме своите присъщности помежду си, така че да имаме едно свободно, взаимно, непосредствено и, дай Боже, съвършено съществуване. При степени явление на неприсъщност индивида губи своето желание за процедиране, своето желание за съществуване. Това е основният проблем. Наистина можете да сложите индивида в агресивна среда, но вие ще загубите неговата индивидуалност. И на практика ще загубите всичко. Проблемът не е толкова в това, че индивида трябва да се чувства супер окей, а в потенциала, който той би имал, чувствата се така. Целият този потенциал на практика се губи. В един неограничен период от време, при дори минимално несъвършенство, това вече е концепцията абсолюта, следствие на безкрайното му натрупване, всичките ви индивиди ще се самоубият. Този процес не се наблюдава сега, защото ние живеем по 70-80 години. Но, кой както може, нали? Дава доста високи стойности за България. Но, ако ние живеем по няколко хиляди, по няколко десетки хиляди, по няколко милиона години, този проблем щеше да бъде основният ви организационен проблем. Затова вечният живот е възможен единствено и само в съвършени условия. По принцип за това съвършенство е непрекъснатата градация на щастие. Съжалявам, не съм видял други възможности в този ред на мисли. Можете да лишите индивида от съществуване, но не и да го задължите да съществува. Това е основният ви екзистенциален проблем. Да съществува на всяка цена. Не можете да го задължите. И така, ако вие управлявате такъв проект, малко или много, рано или късно ще започнете да губите индивиди. И накрая вашата ферма с индивиди ще се окаже празна и вие ще се окажете с провален социален проект. Ще се окажете изключително лош управител на фауната. Практически всички психически напрежения и травми могат да бъдат проследени до ефект на нежелание за съществуване в един ограничен или неограничен дълъг интервал от време. Изразителят на това състояние наричаме проактивност. Тоест, когато човек е в хармонична среда за съществуване, той е присъщо проактивен, естествено, непосредствено проактивен. А когато обаче не, неговото ниво на проактивност пада, тъй като неговата проактивност е на практика друга дума за неговото активно, свободно и присъщо желано процедиране, на практика този човек живее все по-малко и по-малко, то накрая умре. Смъртта може да не е задължително физическа, но тя може да бъде психическа, интелектуална, духовна, процедурна, социална, икономическа и всякаква, за какъвто вид се сетите в тези социални аспекти. Друг свързан изразител е термина приемливост, който е изразител за отношение, формиращ критерии при проактивност. Индивида първо гарантира минимум, работи за безопасността си. Забележете колко много ресурс се отделя само за да си гарантираме безопасност, както бихме могли да си спестим. След което гради или се наслаждава на максимум.
Индивида може да отложи проактивното си съществуване до премахване на всички заплахи и несъответствия. Това е изключително сериозен проблем, защото вашият индивид може да откаже да съществува, докато не му бъде гарантирана свободна, съвършена среда. До този момент вашият индивид ще е включен на режим оцеляване. Може да се окаже, че той никога няма да влезе в режим на съществуване по тия критерии, които тук изтъкнах. Това е изключително сериозен проблем и ако се направи изследване в глобален мащаб до каква степен индивидите са в това състояние, можем да видим доста стресиращи резултати. Практически до този момент индивида не процедира непосредствено себе си, като не получи съвършени условия, той не съществува. Малко или много, в този момент на отложено съществуване, вашия индивид е привидно жив, на практика мъртв. Тоест, той не е присъщо проактивен. Възможно е да е неприсъщо проактивен, това не променя естеството на модела. Дали е присъщо или не присъщо проактивен. Спрямо, това е последна страница, спрямо влиянието върху фактора проактивност, различаване на антагонисти и протагонисти, т.е. способстващи и препятстващи свободната, естествена, непосредствена, желана проактивност. Протагонисти, способстващи, ненасилие, увереност, управляемост, свобода, желаност, смело, вълнуващо, предизвикателно, въвличащо, вдъхновяващо, безопасно, обозримо, разбираемо, достъпно, достижимо, постижимо, управляемо, с лекота, достатъчно, изобилно, разнообразно, интересно, умно или интелигентно, удобно, комфортно, полезно, ефективно, здравословно, вкусно, приятно, забавно, смисъл на развлекателно, смешно, любопитно, интригуващо, желание за опознаване, ползотворно, уютно, вкусно и така в този ред на мисли. Типове отношения, оценки и квалификации. Всички тези се класифицират или като отношения, оценка или квалификация. Мотивационни протагонисти, възможност за добиване на нови функции и умения, способности, дарби и таланти. Тоест, ако вас ви отворят някакви врати, които могат да ви направят по-ефективно процедиращ, то със сигурност вие ще се насочите най-вероятно натам. Например, ако отворя училище за летене, такова летене, планирате без всякакви посрещащи средства, със сигурност ще имам огромна клиентела. И със сигурност, защото човека от древни времена иска да лети, не в самолет. Просто лети. Ще имам огромна клиентела, да речем, и мога да сложа огромни цени на това нещо, гледайки в един прагматичен аспект. Така че всяка една практика, една терапия или обществена организация, която ви предлага да добиете нови функции, умения, способности, дарби и таланти, т.е. да разширите сферата на своето процедиране, ще бъде изключително добре приятел. Има и сън протагонисти на аза и его. Функции, умения, способности, дарби, таланти. Човек е често погълнат от своите умения, дарби, таланти, от това, което прави много добре. Говорихме за таланти до сега. Посвещава им се, подчинява себе си и останалото си естество на тях. Райна Кабай-Маска може да пее, тя е оперна певица. Почти всичко друго в живота е подчинено на това. Вечер след сцената, след концерт, тя е самотна в хотела си. Сама го споделяла, но не спира да пее. Както говорихме, цялото жизнено процедиране може да се трансформира в онази малка, уютна сфера, в която ние се процедираме ефективно, свободно и непосредствено. Така нареченото супер процедиране, да речем в случая форма на това е таланта. Както казахме, това са характерните сън протагонисти на аз. Водят
тяхната функция е доприсъщо себепозициониране, себепроцедиране и на практика водят до щастие. Това са едни от малкото модели, общо валидни, които познаваме днес, не аз познавам, които така гарантирано ни водят до щастие. Моето намерение е да наблюдаваме това, което вече имаме и анализирате тези модели от тук нататък, да разширяваме своята визия, своите политики и своите терапевтични, съответно, практики и методики. Антагонисти, препятстващи. Антагонистите са просто антоними на протагонистите. Вземете целият горен списък, сложете по едно не или обратен смисъл и ще ги получите. Водят до неприсъщо себепозициониране и себепроцедиране и до отказ от себепроцедиране, което нарекохме всъщност сиреч, нещастие и смърт. Тя може да бъде личностна процедура, себепроцедура, духовна, емоционална, психическа и така нататък. Заключение. Макар и в ранен стадий на развитие, смятам, че гледната точка в модела може да доведе до формиране на ефективни, общо полезни политики и базирани на тях практики за преодоляване на психични, личностни и обществени проблеми, водещо до съществено подобряване в качеството на живот за всички членове на обществото. Насоки за развитие на модела са както развитие на споменатите състави, така и развитие на допълнителни области, като теория на абсолюта и теория на рая. Теория на рая е процедиране на абсолюта. Благодаря за вниманието.